Какво е мястото на България в световния износ през 2020 година? Темата е предмет на анализ, изготвен от Веселин Илиев, главен директор външно-икономическо сътрудничество в Българска стопанска камара. От него научаваме повече за експорта на страната ни. Въпреки че българският износ намалява, България се издига в световната ранглиста от 60-то на 58-о място, като това се дължи на спада, който е в другите държави. Очевидно, спада в България е по-малко, отколкото в други държави. И вероятно за това успяваме да отбележим известен напредък. Износът на България за изминалата година е малко над 30 милиарда щатски долара. Което сравнено с предишните две години е известно встъпление около милиард и половина. Но, както вече споменах, изглежда, че това, че България сравнително по-лек премина в икономически смисъл през COVID-кризата, се отразява на издигането ни на ранглистата. Спадът в износа на останалите страни се дължи до голяма степен на корона кризата. Предишният период, когато наблюдавахме нещо подобно, беше 2008-2009 година. Отново тогава имаше световна икономическа криза и България имаше също някакъв спад. Но в сравнение с някои държави този спад беше по-малко и аналогично, по аналогичен начин България спечели някои позиции, разбира се, при нишови продукти. Българската икономика е много малка, за да можем да говорим, че има някакъв сектор, който да е толкова успешен, че да стряскаме света с него. Групите стоки с най-голям износ са електротехника и електроника, мед и изделия от мед, машини и апарати, енергоносители, горива и електроенергия. На следващата позиция са също до някъде традиционно произведение, продукцията на селското паство като зърно, пшеница, царевица, малко по-надолу е слънчоглед, маслодай слънчоглед. Тези групи стоки, които споменах, те включват едно доста голямо разнообразие вътре в своята структура. А ние обикновено правим един малко по-задълбочен анализ, не по групи стоки, а по отделни стоки. На България се падат 19,9% от световния пазар на патешки черен дроб, въпреки значителния спад в износа. Временно консервираните череши имат 16,4% дял. Веселин Илиев даде по-подробна информация за патешкия дроб. Това, което прави впечатление, е, че основният ни пазар е Франция. Ние най-вече за Франция изнасяме. На първо място са те като износител е Франция. Това ме провокира да проверя цените, по които изнася България. И те се оказаха от порядъка на 4500 долара на тон. Докато Франция изнася на цени близо 8000 долара на тон. Тоест така какво Франция преопакова. Дроба, който купува от България, най-вече. И печели от това. За съжаление, ние продължаваме да изнасяме продукти не крайни и с достатъчно висока добавена стойност. И това особено се отнася за нашата селскостопанска продукция. И за пшеница, и за маслодайен слънчоглед. Специално при маслодайен слънчоглед има една, бих казал, за мен положителна тенденция. Има спад на износа на маслодайен слънчоглед и ръст на износа на олио, слънчогледов олио. Тоест, една преработка, една добавена стойност, която ние успяваме да създадем тук в България. Ето и кои са основните търговски партньори на страната ни по отношение на износа на зърнени култури, като пшеница, царевица и слънчоглед. Пшеницата, например, отива в Испания, Румъния, Гърция. За съжаление, не постигна добри цени на продажбата в тези държави. Това е известна промяна, известна преориентация на
пазарите на пшеница. В сравнение с преди години изнасяхме за страните от Персийския залив, Кувейт, Саудитска Арабия и така нататък. Царевицата също е ориентирана до голяма степен към европейските държави, но също и към Китай, където се ползва за фураж на животни. Крайни храни, да кажем, плодови зеленчукови консерви или произведения на сладкарската промишленост, бисквити, коли за баници и така нататък, изнасяме из целия Европейски съюз, в по-малки количества, но из целия Европейски съюз. По време на разговора ни засегнахме и темата за това как руското ембарго повлия на българския експорт. Ние изнасяме доста малко селскостопанска продукция. Руското ембарго касае крайните продукти. Ние много малко крайни продукти на селскостопанство изнасяме за Русия. А ако въобще се отразило, то е със сигурност под 100 милиона долара отражението. Вероятно, по наши сметки, е под 20 милиона долара. Ние просто нямаме позиции на руския пазар. Тези традиции, които едно време имаше за български чушки, краставички и така нататък, това вече не съществува. Причините са много, разбира се. Не разбрахме, че руския пазар се променя и не се нагодихме към това. Но също и тази конкуренция, която преди години ние нямаше или беше регулирана на държавно ниво, сега е изключително изострена и ние просто не сме конкурентоспособни. И като качество, и като количество, като казвам количество, ние не можем да доставяме тези количества, които сме доставили преди години. Имам предвид малки количества. Сега руският пазар иска много по-големи количества, тъй като това позволява да се постигнат по-ниски крайни цени. Отново опираме до конкуренцията. Това, че не може да осигурим големи количества от дадени продукти, е проблем. В същото време може да бъде и преимущество, когато става дума за гъвкавост и необходимост от бърза пренастройка на доставки в извънредни ситуации. Както се случи, например, в COVID-кризата, имаше преориентация на редица европейски купувачи от Азия или други държави към европейски доставчици, просто защото има някакви срокове да се спазват. Дори бих казал, че пазари, основен пазар, знаят всички, че е Германия на български износ. Ние традиционно имаме положителен търговски баланс с Германия последните 6-7-8 години, което е хубаво, разбира се. Но ние там изнасяме изделия, които се влагат в някакви продукти, след това заминаващи в други държави по целия свят. Немският износ на редица продукти спадна по-малко, отколкото българският износ. Това е защото германските производители, които купуват от България, Китай, Малайзия, Тунис и така нататък, в един момент предпочетаха да купуват повече от близки дестинации като България, защото се намаляват рисковете, отколкото далечните дестинации. На експортът на страната ни влияние оказа и Брекзит, не само пандемията от COVID-19, обясни Веселин Илиев.